Има ли опасност от опорочаване на вота, говори за купен и корпоративен вот, и има ли достигнали сигнали до вас за това? Аз при всичко очаквам ЦИК да следи за стриктното изпълнение на разпоредбите на избирателния кодекс. И те е основният орган, отговорен и за организацията и за провеждането на изборите, но следва да бъде подпомагана от правителството, от всички институции и дори от партиите. Но вижте, тук вече не става въпрос само за някакви вътрешнопартийни драми и за предизборна кампания, а за съдбата ни като държава. Ясно е, че ако едно общество продължава да се отнася с безучастие и да се снишава пред явните безобразия в обществото, то е обречено на разпад. И примирението с заграбването и унищожаването на бизнеси, с покваряването на цели институции и превръщането им в бухалка, с отявнената корупция, с чадъра над основните герои за грабежа на века, КТБ, всичко това, това примирение ни доведе до състоянието, в което сме днес. А именно в Народното събрание да проникват тежко компрометирани фигури с вълчи апетит да се разпореждат с държавните ресурси и със съдбата на българите. Опростачването на политическото пространство, рейдърското завземане на партиите, притискането и насаждането на страх. И най-отблъскващото и обидно и за интелекта на българите, и за нашите евроатлантически партньори е, че това се върши и тази цялата гротеска се разиграва зад паравана на евроатлантизма. И то от хора, санкционирани от нашите стратегически партньори за гранд корупция, които с поведение и действия рушат устоите на демокрацията и компрометират европейското ни бъдеще. Това е голямата българска тема. И очаквам всички институции, служби, прокуратура, Народно събрание, партии, ясно да се позиционират по този фундаментален за бъдещето ни проблем и да предприемат адекватни действия. Виждаме, че в момента партии, партийни лидери са се съсредоточили да представят отново красиви програми и проекти. Да, те са важни, те са необходими, но същите тези партии и лидери са се снишили и не смеят да се позиционират по този фундаментален обществен проблем. Защото ако не го направят, всички тези красиви програми и проекти са обречени на провал, защото те не могат да отговорят на основният обществен въпрос. А той е за законосъобразността, за справедливостта и ширещата се безнаказаност, за градивна политика, основана на ценности, за утвърждаването ни като правова европейска държава. Ето това се очаква и това съм сигурен, че обществото очаква от партиите в тази кампания. Благодаря.